Така, ние почваме тук леко в хаос. Единият събеседник още без микрофон, но ще му сложат и всичко ще дойде наред. Добро утро на другия. Темата е една така вечна тема. В смисъл не е вечна, ами вечна е за последните 5-6 години, откакто се говори в България за забрана за пушенето. И тя се обикновено какво правят колегите? Пушачи не пушачи сядат и единия вика трябва да се разреши, другия вика трябва да се забрани. Всъщност тя има бизнес в тая тема, има и политика. Добро утро. Кмета на Кюстендил, Петър Пълнов, който забрани пушенето отдавна. И другия ни гостен менеджер на най-големите нощни заведения, Константин Александров. Да. Здравейте. Здравейте. Как го направихте вие това забраната? И сега в момента в Кюстендил какво е положението? Колебливо, тъй като първоначално имаше местния административен съд, се произнесе отмяна на тази разпоредба и ние облекчихме режима. По-голямата част от... Ма кой се бори? От неговия бранш хора? Ами да, имаше ресторантьор, който атакува, но след това Върховен съд беше категоричен. Така че... Всъщност стрикни сме там, където има деца, да не позволяваме. Тоест сега в момента, ако си пушач в Кюстендил, отидеш на кръчма, какво става? През нощта се пуши. През нощта се пуши. Местата, да. Макар и не сме до толкова хард, тъй като е разкрачено положението на държавата. Разкрачено положението е много добро определение, да, според мен. То всъщност 1 юни трябваше да влезе пълна забрана, доколкото разбирам... Тя все още трябва, в смисъл, все още сме на фаза, от 1 юни ще влезе пълна забрана. В най-добрия смисъл на думата вие оказвате лобистки натиск, за да се въведе 22 часа разрешителен режим от там нататък. Това е нашето становище, за да излезем от този затворен кръг. Самия факт, че един човек е след 10 часа навънка, то е вредно за неговото здраве. Приемаме, че хората са от 18 години нагоре и всеки носи сам, нали, 18 годишен, той е пълнолетен и решава дали да пуши или дали да не пуши. Но ако забраниме в тия места, където се събират моите хора, какво правим? Те почват да се събират на други групи, в апартаменти и така нататък и така нататък, където ефектът ще е много по-лош. Аз също имам две деца и съм против, аз даже и не пуша. Но след 10 часа вечерта мисля, че не е никакъв проблем да... Нека да не сме по-европейци от европейците. Аз съм бил и в Гърция, нали, където имам бузуките и така нататък. Никой в нощните заведения не прави проблем. След 10 часа се слагат пепелниците и се пуши. Не виждам какъв е проблема. Уважавам решението на господин Пълнов и това, което прави за града, понеже аз за тази среща се явих малко подготвен. Така доста да, хората го харесват. За първи път от 15 години се случва нещо в града, но не трябва да сме крайни и да се... Хората и българите сме малко по-чувствителни. Да се забранява нещо, той веднага има ответна реакция. Нека, според мен, да направим така, да имам превантивни мерки, да се вземе това децата да влезат в залите, както прави в момента и в правителството, и в спортните зали, в басейните, на стадионите. Ние трябва да започнем от там, а не сега един човек, който има навици от 30 години пуши, аз да му кажа край. Тук е място ние да си рекламираме следващия материал. Имали сме градинката пред Народния театър в София, където 6:30 вечерта се пие на всяка пейка, без да преувеличаваме въобще. Ама буквално на всяка пейка, да. Това е прилича на скара бира, вместо да е прилича на градинка. И според мен скоро ще трябва да забраняваме алкохола след до 22 часа. Да. Тежко е положението. Не, то се оказа, че... Да, давай, задавай въпрос. Въпросът за пушенето беше, ако има политика на правителство, съответно на кмет, да се въведе пълна забрана, то не е ли свързано с здравето на хората? Ти възпитаваш следващото поколение да не пуши. В този смисъл ми се струва разкрачено, да, както казахте вие. А не да пуши нощно време. Не, му кажеш, пуши нощно време, а през деня си трай. Всъщност, да. Тук е въпрос на цивилизационен избор и на отношение към здравето на всички околни. Превантивното отношение започна точно с това. Държавата да изрази своята загриженост за здравето на всеки един от нас и да не създава предпоставки, действително той навсякъде да бъде подлаган на подобни изкушения, нека да го кажем. Големият бич за България е здравеопазването. Един от големите бичове, разбира се, на първо място винаги е корупцията и никой не се заблуждава от нас. Големият бич е здравеопазването. И стотиците милиони, които изливаме в здравето на тези хора, тези млади хора, които по никакъв начин не ги възпитаваме. Чудесно е, че вие не пушите. Само че като излезе навън, детето ви навсякъде се сблъска с пушачи, които арогантно поднасят цигарата във всяко кафене. Това, разбира се, тук е възпитателно. Още повече, нека да сме наясно. Твърдиме, че сме станали европейци.
Не можем за пореден път, ние се опитваме да минем по тънката лесна. Хем да ни приемат в Европа, да сме ги излъгали, хем да се надяваме, че ще успеем. Никой не можем да подведем. Те са наясно, че тази двояка история, обикновено половината забрана винаги е равна на никаква забрана. Да, и на мен ми прилича на някакво мишко, не е така леко. Не, не, и сме наясно всички, слава Богу, поне тук в студиото сме пътували достатъчно извън. България, всички сме наясно, че там, където е въведена цялостната забрана, нито са фалирали заведенията, бележи се ръст, изобщо и като споменавате за Гърция, която, за съжаление, изключително към момента не може да бъде пример, аз мога да ви дам за пример на Турция, която всяка година бележи 11 до 15% ръст. И ориенталска Турция, каквато ние доскоро я наричахме, се оказа много по-европейски настроена от нас. Вие смятате ли? Миналата седмица се връщам от Истанбул. Мога да кажа, 12 мога да кажа, се слагат петълниците. Няма такова нещо, уверявам. Уверявам, че няма. Тук сме в студиото, може да направим. Мога да ви кажа за една Македония. Мога да ви кажа за една Македония и за една Сърбия. Няма коментар изобщо. И се пълни заведенията им, знаете ли защо? Не защото се пуши вътре. Защото храната им е истинска, защото няма нитрати, защото няма отрови, защото си съхраниха селското стопанство, защото кухнята им е перфектна. И сега във всяко добро заведение, което може да предложи добрата кухня, навсякъде знаем, че е препълнена. Ще спрат ли там, хората където да на фастъци, на цигари и на пури? Да, ще се отрази. Как ще ви се отрази на вас една такава? Ще се отрази. Значи в една дискотека, значи за ресторантите никой не говори. Нормално е, когато вечеряш, когато обядваш и така нататък, да не ти е приятно някой да си до тебе, да дими и така нататък. Но в една дискотека, след 22 часа, когато хората вече се нахранили, храната им е слегнала и са отишли да потанцуват малко, абсолютно, как да ви кажа, и дори практически е невъзможно да забраниш на един човек, той е дошъл в моята дискотека. Какво значи практически не знам, че се крият веднага, по тъмните кюшета и си пушат? Господин Пълнов, да. Много лесно, да. Така, тук в студиото, много лесно да го кажем. Аз ви казвам, практически ви задам въпрос така. Една банда, не банда, ами една група, да. Група от по-добре сложени момчета идват в моята дискотека и сядат и си палят по една пура. Така. Какво става? Бой, ако им забраниш. Кой ще? Как? Да. Аз като менеджер на заведението. Добър вечер. Тук е забрана дъчка. Беги си играй някъде. Аз съм дошъл и съм си платил. Сега влезе в политика. Практически няма как да се справите. Той има държава, която да се справи. Е, за това става. Колите пред Червило, които стояха с години, видяхте, че за една нощ бяха изчистени. В Кюстендил много отдавна мутрите не паркират центъра на града. И когато беше... Само мога да ви кажа, че в нощните заведения, когато стриктно следяхме за забраната, съвсем възпитано моите хора излизаха се спуш отвън и напротив създаваха нови приятелства и нови контакти и изключително приятелство. Той като е изпотен, излиза навън, кара брохо пневмония и е много по-вредно, колкото е рад цигар. А за тези, които вие ми говорите, съвсем скоро наръгаха един шампион по ММА. Нали? Такива, дето са наточени да се бият вътре, те нямат изобщо място нито в заведенията, нито имат място в живота. Те са очевидно имат място за трешетките тези хора. Така че ако вие не можете, обадете се, ще ви изпратим ресурс допълнителен на държавата и ще ви помогне. Любезно го каните. Това наистина вечер... е въпрос на държавата. Не? Да, ако... да. Добър вечер. Има... Няма да се извиняваме с държавата. Да. Ние трябва да вземем принципно положение, кое е по-добре за хората. Защото ако тръгнем на тази плоскост, че цигарите са вредни за здравето, по същия начин е вредно вредните емисии от колите. Не, то е доказано, че е вредно. Защо? Да, защо вие в вашия град тогава не забраните колите и да се ходи само с велосипеди? Полиетилена, работим и по забраната на велосипеди. Защото е национална политика. Не мога да го направя политика, а за цигарите какво е? Разбира се, че за цигарите трябва да стане. За цигарите е световна европейска политика. И затова се опитваме България да стане част от това. Значи, господин Панов, не сте били в Турция, за да ни давате пример. Аз тук съм готов в национален ефир да направим един облок и да видим дали в нощите заведения в Турция се пуши или не, в Гърция също. Категорично и мога да ви срещна със собственици на и ще ви кажат като аз съм бил миналата седмица с президента на Бешикташ и се връщам, не искам да казвам имената на дискотеките, както и да е. По същия начин тогава, защо държавата дотира тютюнопроизводителите? Значи дотираме нещо, което после го забраняваме. Ама то това е от мираж бизнес, ако мога така да се изразя. Добре, с дотирането, нали? То аз мога да ви отговоря защо държавата дотира. Това е политически въпрос. Не ми е удобно аз да се изказвам по въпроса. Да, ако искаш кажи ти. Отиваме пак до темата с изборите. Въпросът е, аз не съм убедена, че ресторантьори и хора от твоя бизнес ще загубят. Смятам, че... Убеден съм. Защо? Ще има отлив. Разбирате ли? Макъде човек цял ходи? Ден. Значи, говориме за българския мъж, че е стресиран, че е подложен на голям натиск и така нататък и така нататък. Ако разбира се, с едно питие. Може ли това е несериозна работа? Аз не съм ни мъж. Не става въпрос за цигара, не съм слагал и не ми пречи изобщо. Ама аз също, аз цял живот не съм пушил за вас. Нека да сме за ваше така сведение. А ние сме трима бивши пушачи, нали? Аз съм не пушач, никога смятам, че жертва трябва да са пушачите. И тази мярка не е репресия по отношение на тях. Напротив, тя е полезна и за самите тях. Когато са в едно
заведение, в което не се пуши, те за цялата вечер пушат не повече от 3 до 4 цигари. Ако в заведението се пуши, те пушат повече от кутия. Това е изключително полезно за тях, за социалните им контакти и по никакъв начин не се отразява на настроението им. Безкрайно, всъщност, аз когато поканя гости вкъщи, им влагам пепелници. Но на обществените места, според мен, ние не трябва да стимулираме това нещо. Младите хора да се учат да пушат и да живеят в една замърсена среда. Те са дошли научени, така аз го разбирам и него. Мисъл. С бизнеса. Ще му помогнеме заедно да се убеди, че бизнеса му ще процъфтява, а няма да замре. Да, значи, и ако разчитате само на такива добре сложени момчета, да, дето им се пуши, ви казвам, бизнеса ви тогава ще закъса. Бизнеса е от сериозните риски, където откриха близо до телевизията едно ново заведение. Лъскаво, и аз да не му казвам името. То горе-долу, значи там салона за пушачи е 2/3 към салона за пушачи е 1/3 от цялото заведение. По-малък е много пъти. Първите дни беше пълна частта за пушачи и беше празна частта за непушачи. Това е примерно преди 3-4 месеца го откриха. Сега ако отидеш, ще видиш, че частта за непушачи е пълна, а в частта за пушачи има тук там е някой седи и пуши. Тоест може да ви се смени клиентелата. Това, може ние да тръгнем на бар. Това гледаме, просто понеже всеки ден сме там. Веднага, добре, нека преди да отдръжим. Усещам, но не трябва да сме крайни. Ако направим дискотека за непушачи и дискотека за пушачи, така, защо да няма такова разделение? Как има заведение за вегетарианци, примерно и суши, и нали, с всякакви или италиански ресторант, има разделение на заведенията. Защо не направим така? Аз не виждам човек, който има навици от 20-15 години. Това да, казвам, да пуши... че тук трябва да помогнем на тези хора да разколебават вредните си навици. И по този начин ние им предлагаме една възможност, общувайки в една чиста и спокойна среда, да изпушат 5 цигари по-малко за вечерта. И ви уверявам, че настроението им се запазва, а още повече могат да пият повече, защото могат да носят повече. Ама цигарите... те могат винаги да излязат да пушат отпред, казвам... както ние в училище имаше... пушихме. Само мога да ви кажа. Дискотека от 600 човека, имаше по 60-70 човека отвън, които пушеха и бяха в страхотно настроение, защото не е имало проблем, уверявам. Всичко е в Кюстендил, имате едно заведение там, моите хора са по-малко заведение. Първо, че заведението не е едно. Да, ако се разходите, ще разберете доста неща. Да. Така. Просто не разчитаме на една определена типологична клиентела. Разчитаме на комплекс от клиенти и залагаме най-вече на хора, които действително искат да се чувстват спокойно, а не да им дишат във врата на точени юнаци, които са с червени кръвяса или ученици. И идеално, защо не го направим така? Да видим, примерно, вие, ако не сте кмета, ми сте човек, който се занимава с нощен живот или с нощен бизнес. Познавам и премиера, защо не оправите? Той ще го направи за ново време. Премиера е един човек, който помага на спорта и съм сигурен, че нали, тия мерки, които сега се взимат, те ще дадат резултат в бъдеще и това е ясно на всички. Ние затова. Ако спрат да пушат футболистите и да пият, може и това да помогне на спорта. Нека да използваме момента. Вчера много лоша новина за Стилян Петров. Желавам всички да пребори някаква невероятно тежка болест, която това е едно момче, което е национално богатство за цяла България и ние всички сме с него. Човек, който никога не е пушил, не е пил и така нататък, виждате. Трябва пак да се върнем в началото. Ама добро здраве и затова има шанс. Да, ако може, беше той е пушил... отличен спортист, който има 2 бели дроба и може да тича 2 мача. Просто уникален и гордост за всеки, че е българин. Просто стискаме му палци и сме с него всичките. Но ти, пак тук ще просто да отворя аз една темичка, като ти слушам. В твоите кръчми всичките национални гордости, нали, футболисти идват нощно време, пият, пушат и така нататък. След матч. Добре, бе. Какво има да има твои вратители? Да. Какво предлагаш? Има някакъв път, което е... Да каже нали, лошо. Примерно, след загуба, аз съм се очудвал, нали? Да. Но те са единици. Откакто е новият треньор, Любофенев не е дошъл никой. Така че, да, това е от кухнята. Ако бяха най-разпитаните времена. Ти не искаш да ги купиш сега, за да не ги губиш като клиенти. Не, те по принцип има папараци и ги снимат непрекъснато. Още преди да са влезнали, те знаят къде ще отидат. Кажи, кои бяха развъзданите години? На времето, златото поколение, между другото, на времето, никой не е. И винаги имало такива събирания след матч. А специално за Стилян мога да кажа, че е бил първият човек, който идва и първият, който си тръгва. Затова му стискаме палци, всички сме с него. Вие? Дано... Извинявам. Да, няма нищо. И дано да много коварна болест, много тежка. Абсолютно. А вие, ако бяхте кмет на София, щяхте ли да сте толкова смел да го направите това, което правите всичко? Значи човек, ако се захващам нещо, трябва да го върша. Ако всъщност съм преценил, че не мога да се справя с конкретна задача, аз ще си да в адвокатската кантора и няма да се занимавам.
Препоръчвам. Първата работа, е да иззема пропуските на всички митничари, депутати, местни мутри от запаркиране в централна градска част, да купаят да разчиста, след което да спреме митничарите, депутати, местни мутри. Да спреме, да спреме движението на каруци след 19 часа. Забранено е след 19 часа зимния период, след 21 часа каруците се движат. Спасяваш земеделска продукция, спасяваш дворовете на хората и всички неща. Събаряш незаконните бараки по целия град. И във време след това и за превенция по отношение на здравето. Всичко е въпрос на приоритети. И нищо лошо няма в това. Не го приемаме за пропаганда, защото следващите местни избори са след 4 години. Какво значи пропаганда? Има добри мерки, трябва да го кажем. Ние винаги критикуваме, особено ние. Коректно отношение към всеки, аз нямам коментар. За да помогнем и на здравеопазването и така нататък, може да се направи и примерно заведение, в което се пуши, да има някакъв налог или данък, или няма значение, да се знае, че това заведение се пуши, обаче там... То самото заведение и тия пари да отидат в здравеопазване, в втор, в... Нали? Има, може да се мисли... Знаете ли къде е тънката граница на това и нашето становище? Аз с мои колеги и с хора, които идват вечер при нас и така нататък, наши клиенти. Да не става това нещо хоп, раз... И от тук нататък, до сега е било така, изведнъж. Нека да се направи така, нека да го направим. Ние ще свършим разговора. Това остава отворен. Това остава отворен. Да кажа, в началото май не казахме защо го правим този разговор. Защото с новия здравен министър и новия председател на здравната комисия, гледаме, че има известно пропукване в убедеността. Не да само се, това. Една от версиите за свалянето на бившия министър беше, че го е свалило цигареното лоби. Нали? Не генерално, но е помогнало. Но това е теория на конспирацията. Да. Така или иначе темата е, има, както виждате, нали, има спор, има дискусия. Това бяха Константин Александров, менеджер на най-известните нощни заведения в София. Кмета, как го нарекохме всъщност? Пионер, не? Не. Кюстендилския шериф. Сега ще видите всъщност материала, какво направих миналата седмица с Ангел Джамбаски при пиещите младежи и главно девойки в градската градина на София. Гледайте. Здравейте, това е Знам какво направим миналата седмица. Ние дойдохме да видим защо в тази градинка, вместо да спортуват, да седат, да си говорят, всичко живо пие бира и вино. И на нас това ни се струва страшно възмутително. Ама не знам, прави ли сме несмели. Почвам да се съмнявам. Да кажем къде се намираме. Това е центъра на София, градинката пред Народния театър. Денят е четвъртък, 6:30 вечерта. Ние идваме често тук с нашето дете и забелязахме, че ако преди имаше майки, кучета и пенсионери, сега преобладава една нова група на хора, деца, пиещи бира. Поканили сме Ангел Джамбаски, общински съветник от ВМРО, който малко по-встрани се отдаде на политическа дейност с едни пиещи бира. Да. Преди 2 години той беше вносител на една наредба, която имаше за цел да забрани пиенето по парковете. От наша гледна точка адски правилно. В смисъл, ние...